Както винаги, предназначените за дадена цел съоръжения в България често изпълняват и други несвойствени функции. Големите училищни дворове за игра и тренировки на учениците явно са привлекли погледите на някои строителни фирми, според които площадките биха изпълнявали идеално функциите на безплатно нерегламентирано сметище. Потърпевшо от подобни интереси се оказа днес училище Иван Вазов. До сега такова нещо не е ставало и просто не знаем, нямаме никаква информация за извършителите. Ние сезирахме община Бургас, но в крайна сметка, понеже те не са длъжни да се занимават с отпадъците в училищния двор, ще се наложи да извикаме по всяка вероятност общинската фирма Титан, която да извози отпадъците. Не за първи път строителни отпадъци се изхвърлят на непригодени за целта места. Често явление е и такива да се оставят в контейнерите. Близо 11 милиона лева са годишните разходи на община Бургас по поддържане на чистотата, а за всяка допълнителна дейност се заплащат още средства. Средно 15% върху сумата за поддръжка са допълнителните средства, които се заплащат за извънредните услуги по превозване на отпадъци. Остава въпросът до кога в България всеки ще си прави каквото си иска, нарушавайки законите и ще остава безнаказан за постъпките си.